Здравейте! От сутринта изгледах няколко видеа за нещо като кюфтета с картофи и яйца и други по-завързани работи. Щях да правя и аз, но в един момент ми писна да стържа, да дребня и накрая минах на вариант супичка. А в супата има кайма, но не на топчета, така изпържена на парченца, една чушка червена, изпечена и сложена, кисели краставички, картофи и маслини, които вече станаха на кокал от седяни. Купихме ги в Турция, Венци като каза, това са буклук маслини, но като ги слагам в манчета ги яде. Да, много късно се сетих, но все пак се сетих. Ако ви харесва супичката, видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube каналите ми. Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. До нови срещи!